беше ти противоположния пол за един единствен ден, кое е първото нещо, което би направила? Кво ти пука? Да, в смисъл като какво? Колко за ко? Да, в смисъл като какво? Като мъж ако беше, да. Ти ако беше мъж за един ден, хипотетично, нали, какво би направила? С момичето? Не. Ох, чакай. Нали? Значи, имала съм много интервюта през живота ми, но това е едно от най-трудните, заклевам се, от 1 до 10 до 11 трудност. Това е мастър, разбираш. Ако беше противоположния пол за един ден, какво би направила първо? Сега разбрали го? Чкак! Добре, ай, ти си. Какво? Това е, с тия хора не можеш да водиш диалект.